Здравейте, следва Спорт по BTV. Аз съм Флорина Иванова. Бразилецът Роналдо е третото ново попълнение на Левски. Крилото подписа 3-годишен договор с клуба и се присъединява към сънародниците си Цунами и Уелтън, които пристигнаха на стадион Георги Аспарухов през зимата. 21-годишният Роналдо пристига на стадион Георги Аспарухов от втородивизионния бразилски Баия. Там статистиката му е 3 гола в 38 мача. Преди това Левски привлече бившия капитан на националния отбор Ивелин Попов и хърватският десен защитник Анте Блажевич. Роналдо увеличава бразилската колония на стадион Георги Аспарухов и ще се присъедини към сънародниците си Цунами и Уелтън. Той е роден в Рио-де-Жанейро и е висок 177 см. В същото време Левски официално обяви раздялата си с Радослав Цонев, а от клуба съобщиха, че предвидената за днешния ден пресконференция на изпълнителния директор Ивайло Ивков се отлага с цели 12 дни за 28 юни. Левският налагер в Боровец, а в събота ще изиграе контрола с Новака в първа лига септември.